Жители на Великотърновския квартал Асенов ни потърсиха във връзка с местни неуредици и екипът ни посети Велико Търново. В предаването «Неуредици в подножието на трапезица», излъчено на 24 март 2014 година, ви показахме как в непосредствена близост до чисто нова детска площадка тръба изхвърля мръсна вода в река Янтра. Търновци разказаха, че проблемът съществува от години, а лятно време неприятна миризма се носи наоколо. Местните управници обаче ни увериха, че повод за притеснения няма. От тръбата изтича подпочвена вода поради стръмния релеф на местността. Въпреки разминаването в позициите на граждани и управляващи, отидването на телевизионна камера явно имаше ефект. Наш екип беше отново в Асенова махала, за да види, че вече се работи за отстраняване на проблема. От общината потвърдиха, че е сменена 6 метра тръбна конструкция и са възстановени шахти. Гражданите също са доволни, че след нашата намеса управляващите са предприели необходимите мерки. За огромно съжаление, в България нещата явно така стоят. Винаги трябва да се стига до крайности, да се обръщаме към вас. Отново благодарим. Въпреки всичко, нали, обърнаха внимание и се започна нещо да се прави. Да не успеят да го свършат това, което са обещали. И ние да не сме потърпевши, плащайки си. Живущите продължават да настояват проблемите в квартала им да се решават адекватно и на време от общината. Хората твърдят, че е немислимо в 21 век да съществуват подобни битови неуредици. Те са не само пречка за нормалния живот на местните хора, но и правят неприятно впечатление на туристите, които посещават забележителностите на най-стария търновски квартал. Не можем да оставим така започнатото. Тук се срещам с служители на ВИК. Винаги им задавам въпроси, нали, докъде са стигнали, какво има още да се прави, какви затруднения имат и дали наистина ще е поправимо това, което е оставено с години наред. Няма да оставим така нещата. Естествено, отново, ако трябва, ще потърсим помощта ви. За нас остава само да се надяваме, че община Велико Търново ще вземе необходимите мерки, за да превърне старопрестолния град в истинска част от Европа. В унисон с амбициите на нейните граждани за обявяване на града за Европейска столица на културата 2019 година. Продължаваме с още един пример. Този път от родната столична действителност. 8 месеца им трябваха на институциите, за да поставят ето тази пешеходна пътека пред частно столично училище на булевард Климент Охридски. Години наред директорът на гимназията пише до кого ли не, колко писма и сигнали потъват някъде на някое бюро. Случват се инциденти, но и това не трогва никого. Резултат нямаше до намесата на екипа на граждански контрол през септември 2013-та, в навечерието на новата учебна година. С този толкова съществен проблем се ангажира цял експерт от Министерството на образованието. Но въпреки това и неговите усилия не се увенчаха с бърз и задоволителен успех. 8 месеца за една нищо и никаква пътека. Както се казва, честито. Постигнахте я по стар български обичай, с връзки и с медийна намеса. То голяма част от нещата у нас е доказано, че така се уреждат. Ако не става с молби и сигнали, обикновено не става и със съд, но медиите, те вършат чудеса. За съжаление, не със същата бърза реализация могат да се похвалят в друг столичен квартал – Симеоново. Там училището също е на оживено място, което понякога е скоростна отсечка за не един и двама. И тук всекидневно пресичат деца, а сигналът за опасността на мястото е отпреди повече от 10 години. И 10 години по-късно пътека има. Едва ли е нужно да обобщаваме? Както се казва, отговорите са ясни и направо отекчително скучни. И едва ли това са единствените училища? Няма точна статистика колко деца са пострадали и дори загинали заради липсата на обезопасяване около училищата. И въпреки това никого не го е грижа и винаги се действа на принципа да стане, пък ще видим. Какво да очакваме за развитието на държавата, щом за обезопасяването на една пешеходна пътека трябва толкова много време? Вие си чакайте реформи и работни места, и повече доходи, и по-качествено здравеопазване. Ще има да чакате, ама надали ще сме живи.